Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е финала на X-Factor, как се казва тълмичите? Яна. Мирела. Кой трябва да спечели тази вечер? Само Боги. Само Боги, ти какво мислиш? Богомил. Вълнувате ли се? Много. Пратихте ли SMS-и вече? Да. Колко? Не. Зори се. Много. Ти? Ми, криза е, ма пак да. Ма пак да, добре. Кажете, кого ще поздравите с финалните изпълнения на Богомил тази вечер? Цялото 105 соло. Цялото 105. Цялото? Да. Абсолютно цялото? Да. Някой по-специално? Не. Ти? Ейли, Саша и Ина. Ти размисли ли? Ми, да. Евгения Велко. Евгения, да. Добре, момиче, но и благодаря и пожелам приятно гледане. Hotspot. Hotspot.